Здравейте хора, аз съм Боби и днес продължаваме с Counter-Strike 1.6. Ще играем на сервера CSSA, започваме. Аз ще съм полицай. Ще играя с Дезера. Ще минем от по-пряко, за да ги посрещаме. Ето го единя. Ето го и другия. Бихме и другия. И тук още един има. Нямаме патрони, трябваше да зарадим. Ето го. Бие го бе, човек. Явно ги убихме, е готово. Вземаме АВП-то. Пак ще минем от тук, защото видяхте как ги посрещнахме. Трябва да ги посрещам отново. Ето го, на ексит. Трябва да ги видим. Ще видим да видя там. Тук трябва да има. Ето го единия. Бихме го. Ето го единия. Убихме го. Ето го и другия. Убихме ги. Това от мен, пичове. И до следващия път.